На 27 април при престрелката между тях и конните дозори на казака Лая. Като се появи пашата да направим един залп. Вреди! На 28 април на Черяшката река става и първото голямо сражение между двата воюващи лагера. Падат жертви и от двете страни. Тук загиват Тодор Рашидаров, Янеков, Валя Станев и други защитници на убити и турската войска. Боят от страната на въстаниците се ръководи от Иван Соколов, комендант на града. Числото на отбраняващите влизат прехвърлените ратници от позициите на жълтия ситински попинци с топник Велчо Цолов. От Гаязандере, от Бътовско пристига стотник Рад Писарев. От Свети Никола пристига Павел Хаджисимеонов. От местата Висок пристига стотник Никола Хаджигеоргиев. Те се присъединяват към заелата първоначалната позиция стотния раздел. Тази сборна дружина влизат и въстанници от селата Бъта, Попинци, Смилец, Царасен, Стрелча и други места. Под натиска на по-многобройните въоръжени редовни войски Сибузук, възстанниците се оттеглят в посока на Павел Макурия. Тук, на 29 април към тях се присъединяват още около 400 души на града, водени от Павел Богов. Пред тях той казва: ние отиваме срещу неприятеля, който е дошъл на вратите ни и трябва да го проходим. Не мислете, че на сватба отиваме. Да, на сватба, но на кървата сватба. На ново план сражение, определено от Захари Стоянов като най-отчаяната битка, която юнашки са сражавали нашите панайотски борци със своите стари шишенета против редовните войски и длъгнещите куршуми на Шнайдерите и Винчестерите.
Турците се оттеглят до лагер гората, а въстанниците си с мокрени дрехи и барут, оставяйки постове в корията, се оттеглят града, за да се изсушат и се снабдят с барут. В този ден се отличили ратниците Стоян Спъков, Кръстю Томов и Никола Хаджигориев. На позициите на Спасов вече са се укрепили непочтивите юнаци Никола Хаджигориев, обгоряли в битката с Кукла, очакват навиките на турската войска. Те са взели места в подготвения предварително окоп, застанали се зад барикада от волски коли, прикрили са се зад огради и петища. Началото с пушечни залпове, а после с безредна страна няколко пъти от кръстите турски редици. Те, както бившият велик Старваров, се бият като левове и никой не е повод за бягане при неравната борба. А всяко от тях се биеше, докато го хванат с ръце и го убият. Нещо, което са признали самите турци и са го изповядали после, че никой от комитите не се е предал сам. Последни на тази позиция остават Димо Рушев, Марин Кацарски, Станчо Маринов и други героични бранители, които мъченически загиват на това място. Заради дадените от тях жертви при превземането на укреплението, да го наричат кърваво укрепление. На съседния над града Маринова. Ето какво научаваме от скобите на Мина Паниндрекова, която описва основния подвиг на нейния съпруг Хаджи Стоян Паниндреков, панагюрският балканджи Йов. Турците разбиха портата и навлязоха в двора. Стоян стреля удари един, след това втори турцин. Аз допълних пищата. Един турцин Стоян в лявата страна. Няколко души навлязоха в стаята и се започна борба с ръце и ножове. Един замахна и отсече лявата ръка на Стояна. Той продължаваше да се бори. Други замахна и му разсече челото. Стоян успя да излезе на двора. Там един турчин му отсече главата и я хвърли. Напускаме водното бързо и върви от дирета на подвига, чието нови имена са Хаджи Симеоновата
Широковата кръстосволна слава. Паметна е битката за Симеоновата къща. Ето какво разпитва Симеоновата къща. Ескер настъпва отдата Дълчо Хаджи Симеонов се души, която имало и възстанници от Потимци, свободачи, вие повежда към града стъпление да пресреше следващата мъста. Четът от къщата и накарва да пробие стените на всички стаи, да се образуват мазгали, през които стрелят. Къщата се били укрепили по двамата известни възстанници Рак Пицаря и Стоян Пъков. Хаджи Симеонов оставя да пазят една малка ръкаща стрелча, като им дава помощ да седи на душа от всички. Преди да започне боя по фронта, праща парламентар, който убеждава да се предадат. Заявява, че ще старата верни на девиза. Свобода или смърт, а каквото ще да става. Веднага били изпратени стотина войници. Щом са зададени самите, възстанниците ги изчакали да излезат и започнали стрелба. Под точните изпълни на ракурчийски. Битката продължила да прилича, както студентата изпълнение започва от стрелата и снаряди, третият от които я оцелва и тя пада. За да ни изпълнили, възстанниците са изпълнили през съседната къща.